Хайде да ви показвам къде се случват нещата. Гледайте за какво става въпрос, драги мои зрители. И се абонирайте, и цъкайте камбанката, и продължаваме напред. Хайде! Хоп! Троп! Ето ги лампите. Ще светнем само едната. Чадърите са прибрани. Така да е по-прибрано, че иначе положението не е добро. Ето е системата, клавиатурка, мишка, таузгоничка, не ми е удобна лично на мене. Ето с това става марамин. Сега ще видиш за какво иде реч. И ето това се случва с мене, когато го сложа това нещо. Салам алейко, салам. Очите се лигава и да снимам здрав. Но сега ще ви показвам да стане голямо шейх в стая. Голяма стая. Ето микрофончето, кой е турката. Тука светва, гасне, светва, гасне. Вечер си е готино да си свети. Въобще не съм използвал тази подложка по предназначение. За сега CS не съм играл. За жалост. PlayStation е отдолу. Ето, тук си зареждам джойстиците, чиста работа, колонките отдолу, компютърчето, слушалките и от всичко, според мен, най-ми куца телевизора. Като седнеш, трябва да е по-голем, ама не имаме пари вече, фалирахме. И най-важното в тази стая, не е компютъра, не е нищо, не е дори светещата секция. Която сега ще ви покажа. То не е и светещата секция. Ето я. Вижте тук черепчето. А отдолу Влади Методиев, 98 година. Чакай да го светна, това да го видите. Кутията джак. Ето как свети. Най-важното нещо са е тия трите горе. Е тия трите. Е тия трите. Димитър Бербатов. Сър Алекс Фъргюсън. И лично за мен е най-великия. Христо Стоичков. Но и тримата са велики. Тук ме обичат. Може би, не знам, не съм сигурен, така пише. Благодарят ми, че ме има. Е, имаме. За сега. Е, тук спа, ако имам щастлива нощ, по принцип не спа добре. Я да видим навън какво се случва. Какво се случва навънка? Неква жена с количка. Хубаво време. Хоп. И така, чиста работа. А едно време снимахме Ладко в обора, на улицата. На Теслото. Гаснеме тия лампи, светваме си тия и ще снимаме някой клип. Те това е от стаята. Там е огатото. Много е важно за записването, че иначе нищо не става без него. Айде! Почваме напред да снимаме, продължаваме.